Особено на този пръст, нали? Леко ми е зле. Не, просто Бобо го няма. И преди малко му се разтресях през терасата. Много обичам. Вижте, това е него, ама той е мой! Много се те моля с прего. Чакай сега, Маци, ела. Има котка? Няма котка. Чакай. Мами! Ох, не мога. Май, втора добре се. Да, къде ми изчезна котката? Ей, там е. Ох, спирам го, моля. Чакай, не дей. Добре. Наби ми се в кръка. О, моля те, спри го. О, дай ми си гърба. Спирам.